Понякога приятелите виждат в нас неща, които самите ние не можем да видим. Обичай ме заради мен е красива история за важната роля на семейството и специалното място, което заема първата любов в сърцето ни. Либи има подреден живот, включващ работа, апартамент и годеник. Но света й рухва само за един миг, в който тя губи абсолютно всичко и е принудена да се върне в родното си градче. Там Либи е обзета от спомени и много смесени чувства по отминалите дни. А равносметката й ще стане още по-трудна след срещата й с нейната първа любов Пит. И точно когато ще започне да подрежда пъзела на своето минало и бъдеще, Либи ще трябва да вземе най-важните решения.